новините. Светът на Александър. Ето и шеста част на ето тези снимки като бебе. Така, нека да започнем. Ето мене. На едно от видеята. Камерата ми беше падна. Ето тези снимки вече ги знаете. Защо се повтарят? Нещо се повтарят. Ето тук имаме едно лъвче. Ето тук сме в мола. Сме вече вкъщи. Ох, тази снимка. Така вече съм като... Така правих няколко години, ама не си спомням колко. Ой! Ето тук сме на море на Созопол и бях с един телефон. Той не работи, не съм щупила на морето. Аз дори... Добре, че не си го опуснах. Че той май беше с мен тук. Това е моя снимка, бе. Това е моя снимка. Хора. Айде, почвайте с снимките от морето. Това беше първоначално. Така аз бях заспал. Ама. Това лично си го спомням. Ето това момиченце. Това са ми любимите люки, между другото. Това момиченце го знам. И го познавам, защото ние бяхме приятели, но тогава вече не съм го виждал. Ето там игра на моя телефон. На нещо. Какво е снимам? Снежният човек да ви я покажа. Какво това е? Това е снимал. Ето тук сме на сватба. Ето пак момичета. Да, това е от сватбата. Много дълго клипче, така че няма да го гледаме. А това е много дълго. Така. Добре съм с ламаринете. Добре, но ванилата да го гледам. Добре, не трябва тати да не разбере. Аз ще ви го покажа. Добре съм с ламаринете и с обшивките и с парите и не ми трябва те баклуци. Да, това беше шеста част. Очаквайте седма част. Чао, хора!